Здравейте хора, днес реших да ви покажа моите любими продукти за март и нека да започваме. Първо ще започна с почистването на грима ми. Ето тази мицеларна вода на Гардиена серията Мика Рейтън, която е за нормална кожа. Тя е без парабен, без парфюм, без след, без никакъв аромат. Става за очи, устни и лице. 400 мл е много ми харесва и я обожавам. Следващото нещо е да си измия лицето. Използвам сапун на Palmolive с ароматна роза, серията на Dura Сатлей за 80 стотинки. Много е хубав, много ми харесва, 90 грама. Економичен и мирише уникално. За да премахнем грима, ако съм някъде на път, използвам Twinkle с витамин Е, които са за премахване на грим и за почистване. На Makeup Youp, те са български натурални мокри кърпички и са доста ефективни. Това са едни тампончета за почистване на грим на балея. Те присъстваха и в предишното ми клипче. Видяхте колко ми харесвам и премахвам само грима на очите, ако е леко пушен или малко по-тъмен. Това е любимия ми крем за лице и за ръце на Nivea от серията Apple. Но той е 100 мл, класическото Nivea. Много не ми харесва, че трудно излиза през помпата, през дупката, не знам. Но малко ми дупката излиза и вече аромата ми харесва и е много приятен. И следващия ролон е този на от серията Good Fresh с чай и зелени. Трябва да се чай, много ми харесва и имам страхотно действие и положение с него. И любимия ми крем за ръце в този месец е този на Азива с аромат на роза, 100% натурална роза вода, витамин А и Е и е регенериращ крем за ръце, много е мека и изпускава положението. Тук в тази панерка съм събрала всички косметични продукти. Ще започна с четката, която най-много харесвам, а именно на Essence за пудра. Вчера съм ги правила. Много покривна, много хубава и много приятна четица. Много ми харесва, а и е ефтина. Препоръчвам вие да си я купите. Следващото нещо са ето тази палитра за очи на Катрис, на сенки за Катрин Арли, Шармей. Аз имам сега Шармей, като леко ще ви покажа през опаковката, номер 106. Аз имам ето така. Този главния цвят, който е, и този използвам най-често пред Farmerate. Намеришат сенките на сенки, много ми харесва и я препоръчвам да си я купите. Препоръчвам ви е този лип-глос на LA Colors, който е номер 10 и е Favorite in Soul.